дори да се мисли. Точка е най-добрия, не като всички. Дъщерята и всичко за тях, то за тях на всичко е готов. Лели прекрасното им дете, още повече любов им донесе. На мама и на тати златото, той за тях дава само най-доброто. Без да си мислят сега хвърлят се в огъня, за да е добре тя на тяхната дъщеря. Най-красивата на света, обичат се много, никой не може да ги спре. За жена си убива без дори да се мисли. Точка е най-добрия, не като всички. Дъщерята и всичко за тях, то за тях на всичко е готов. Нели прекрасното им дете, още повече любов им донесе. На мама и на тати златото, той за тях дава само най-доброто. Без да си мислят сега хвърлят се в огъня, за да е добре тя на тяхната дъщеря. Най-красивата на света,